Най-рентабилен е кошера, когато имаме млада майка. И майките би трябвало да се сменяват на всеки 2 години. Иначе е безсмислено. Стара майка мед не е дала. Нито пък семейството се развива като хората. Кога си започнал и защо? Ами преди 30 години реших да се занимавам и да не ставам работник на никого, да работим само върху себе си и да се развивам. Тогава започнах професионално да се занимавам с пчеларството. А иначе аз любителски съм от как се помня. Учител по пчеларство ми е учител от училище, даскала Димитър Коштров. Много го знаеше. Къде е бил? В кой училище? Тук в селото учител беше. Ковачевци? Да. Самоковско? Да. Даскала ми подари две пчелни семейства. И оттам ги започнах и докарах до 250. От два кошера. Как се докарва от 2 до 250? С много работа. От водки, работа. Не произвеждам мед, произвеждам от водки. За да увеличаваш? Да. Какво е от водката? Рояк. Изкуствено създаден рояк. Има тук едно летище. Обелчин. Той тренира около облаците сега. Да. След това ще му пуснем малко дрона да се посетезава. Може. Кое е най-важното за един пчелин? Първо, да е на чисто място, да няма отрови. След това да има достатъчно паша за него и вода. И от тук натам всичко е в ръцете на пчеларя. Да поддържа семействата, да не допуска болести, да третира на време. Да, въобще грижа, без грижа не става. Ти си се учил от хора, които са знаели, са разбирали. Да. А сега някой, ако иска, например аз, ако искам? Ще дойдеш при мен и ще ви отворим очите. Защото в Самоковско, от Ярлово до Самоков няма пчели, в което да не съм бъркал. Твоя мед био ли? Значи, изключително био, но не съм го сертифицирал. Така че не мога да казвам био. Но е чист. Абсолютно. Главата си залагам аз, това не го казвам всеки път. Каква е нормалната цена за един такъв мед като твоя? Това е много сложен въпрос. Пчеларите получават, особено в другите райони, не говорим за нашия. В нашия район, в момента Самоковски район, меда се продава на 15 лева килограм. На други райони, аз продавам на 12 лева. На други райони съм чул, че 8, 9, 10. Той е нашия мед, който ние произвеждаме, би трябвало да е далече по-скъп. Не за това, че ние го произвеждаме. Ами за това, защото е изключително хубав. Ми ние не можем да прескочим 15-20 кг мед от пчелно семейство. Според тебе, колко би трябвало да е нормалната цена? Значи много относително е. За твоя мед, който е чист, ти твърдиш, че е чист, това може да се провери, да се изследва? Разбира се, че може. Всеки, който пожелае, лабораторията се намира в София, винаги може да отиде и да го направи. И аз отговарям с главата си за това. Но не мога да кажа. Поне 15 лева, те са го изчислили, колегите самоковци, със сигурност е добре. Въпреки, че за сегашното ценообразуване е нищо. Значи на 1,50 го продаваме в момента. Ако го продават 15 лева. Всичко поскъпна. Само меда не се вдига. От всекъде. А ти го продаваш на 12 от доста време? От години. Е, защо не вдигаш цената? Ми неудобно ми е от хората нямат пари, аз цените ще им вдигам. От как? Пък те няма да го купат пък. Тази година колко мед събра от кошерите средно? Около 15 кг. Много или малко е това? За нашия район е горе-долу бива. Докато миналата година от 100, благодарение пак на отрови и на боклуци, от 140 пчелни семейства сме взели 117 кг мед. Не мога покрият абсолютно никакви разходи.